Здравейте, татковци, и не само добре дошли в епизод номер 2 на поредицата Татко Моевола. Благодаря ви за интереса към нашия встъпителен епизод. Ако все още не сте го гледали, сега ви е шанса, защото така ще разберете за какво ще си говорим в този, както и в следващите епизоди. Разбира се, не забравяйте да се абонирате и за канала, а ако имате някакви мнения, препоръки, коментари, критики, разбира се, оставете ги под това видео или всяко едно друго, което намерите на нашия канал. Така, да скачаме директно надълбоко, а именно малко след като се появи и нашия първи епизод. За пръв път проплака и син номер 3 Сава. Това беше рано сутринта на 8 февруари. Всичко мина добре, разбира се, със своите предизвикателства, но много щастливо и така емоционално. Да не губим време, това ще бъде и темата на днешния епизод, разбира се, като основните тематики, които ще засегнем, са какво да очакваме от едно естествено раждане, без упойка, как се развива то, какви са трудностите, какви са предизвикателствата, какво му е хубавото и разбира се бащината роля в целия този процес. Така че насладете се, надявам се да ви е интересно. Гледайте и продължавайте да гледате, както и следващите епизоди, защото очевидно хаосът продължава. Здравейте! Часът е 9:42, събота вечер и пия кафе. Защото май отиваме към болницата, или поне такива са индикациите, така че трябва да сме готови за една дълга или не чак толкова дълга вечер, както при нас е традиция. Така че да видим какво ще стане. Стискайте палци. 10:15. В момента сме в стълбището на болницата и влизаме. Това е нашата подготвителна предродилна зала. Това е ваната, в която някои жени предпочитат да раждат. Това е Диляна, която е готова и в очакване. На корема са сложени уредите, с които в момента измерваме тоновете както на мама, така и на бебе. И тя ги отбелязваме тук. Часът е 22:26 на 7 февруари. Чакаме! Току-що ни казаха, че трябва мама да се погрижи за това бебе да бъде по-спокойно и да не се движи толкова много, а в случая, както виждаме, доста се движи. Малко преди самото раждане, бебетата би трябвало да спрат да бъдат толкова активни и да се подготвят да излизат. Нашето не спира да е активно. А нашето бебе не спира да е активно. Току-що ни казаха нещо много забавно, а то е, че не трябва при раждането на третото дете да се водим по това какво е било при второто такова, защото нечетните били малко по-особени. Какво се случва тук? Както вече ви казах, това са скалите, по които може да се определи дали има контракция или не. Точно в момента отново имаме доста силна контракция. Светлината е доста по-снижена, тъмно, спокойно. А на Диляна са й дали екстракт от лавандула с идеята да я успокои и тя това да го предаде и на бебето. Да видим дали ще помогне, но специално, що се отнася до тоновете, за сега ситуацията е непроменена. Контракции почти няма. В момента, в който го казвам, дойде обаче такава. Да видим колко е силна. Но и бебето продължава да е доста активно и съответно неспокойно. Имаме развитие. Вече сме в родилната зала. Часът е 1 минута след полунощ на 8 февруари. Продължаваме да мерим тонове този път от разстояние.
И това са актуалните стойности. Ясно се забелязва тенденцията на успокояване на бебе. По-чести контракции, вече на 2 минути. Имаме и над 5 см разкрит. Така че всеки момент, надявам се, ще си имаме бебе в ръце. So, also ich sag dir einmal, es war meine erste. Радостни новини. Часът е малко след 1:30. По-малко от 1 час след като се роди Сава. И както виждате, мама е добре и щастлива, а бебе Сава, даже вече се учи. По-малко от час след като се е родил, мама го кърми. Колко велика е природата. А тази система е с окситоцин, който в България се използва в повечето случаи, за да предизвика раждане. Ние го имахме за всеки случай в родилната зала, не стигнахме до него. Дадоха и на Диляна чисто профилактично, чак след като вече беше с бебе в ръце. По различни причини, една от която е защото все пак става въпрос и за трето детенце, но не беше използвано за предизвикване на раждането. Часът е почти 2. Мама и бебе все още се кърмят спокойно и уверено. Ние изчакваме още малко, за да стане време за първият официален преглед на бебенце, където ще го измерим като тегло и размер. И нещо важно като за последно, преди да си тръгнем, надявам се след час-два, а то е целият процес от приемането ни до изписването, което ще бъде в рамките на около 6 часа, беше воден от един акушер. В случая жена, акушерка. Единствено и само ултразвук, за което все още акушерите в Германия нямат право да придобиват образование, но скоро и това ще стане. Както и зашиването, което доста често, да не кажа винаги, е факт след естествено раждане, беше изпълнено от лекар. Акушерката беше през цялото време с нас, помагаше и с първоначалния процес на кърмене. И те са хората, които водят почти изцяло процеса на естествено раждане, ако няма нужда от намесата на лекар. Дойде този момент. Тигото взема бебешкото столче от колата, защото очакваме, сега е 3:30, след около час и последна финална консултация с лекар да ни изпишат и да се приберем вкъщи. 4:38. Вече се обличаме, за да се прибираме вкъщи. При батковците. Къде ще си ходите? Вкъщи. При кой? При бати. Кой бати? И при двамата. Айде на здраве. Здравей!